Аплодисменти за Волен Сидеров. Не е нужно да ви ги искам. Атака победа! Атака победа! Още в началото искам да ви напомня, че виновникът всички ние тук да сме сега и заедно е този човек, лидерът на Атака Волен Сидеров. Втори и трети дубъл на Волен ще има и по-късно. Благодаря ви. Сега обаче и специални благодарности и на всички официални лица, които са тук, на десетките посланници, на всички вие горе и в частност, мисля тематично, защото сме по темата, да благодаря и на посланникът на Русия в България, негово превъзходителство Юрий Исаков. Моля за аплодисменти. Това го нямаше по сценарий. Спонтанно беше. Специални поздравления за вас, господин Исаков. Добър вечер по традиция и на зрителите на телевизия Алфа. Добър вечер и на всички, които останаха на видеостената пред нея в градинката на НДК. Няма място за всички и всичко тук ще е и за вас. Сега виждам, че настроението вече е превъзбудено, само че, понеже ние от Атака не сме безразлични, ще ви помоля да запазим мълчание само за минута в памет на всички жертви на украинската хунта. Нека се помолим в тяхна памет. Благодаря ви. Ние сме и с братските православни народи, защото никой не може да раздели нас, православните. И за това също сме тук, знаете. Тук и сега всички ще издигнем високо глас. Също и октави за това. Каква България искаме ние и каква Европа искаме ние? Ние от Атака и всички българи в сърцата си искат най-доброто за България, нали? 500 години нас ни бичуваха и ни внушаваха, че преклонена главица сабия не я сече. Помните? Атака и Волен Сидеров обаче казват твърдо не на това. Внушено вътрешно усещане на българина за робство и за поробяване и казват, че тази няма да стане и не трябва да стане. Атака и Сидеров казват не на всяко робство, под каквато и да е форма, за България и за българите. Атака и Сидеров казват не и на днешното колониално робство и ще се борят именно за това
и в Европарламента. Такова колониално робство и всякакво робство да го няма. Атака и Сидеров, знаете, всички са тези, които ще кажат голямото да на православните ценности в Европейския съюз. Ще кажат голямото не на европервезиите на Брюксел. И колониалното робство, в което в момента ни поставя Европейският съюз в този си вид. Ние, православните християни, трябва да бъдем заедно в този исторически момент, в който наднационалната върхушка, която управлява света, се опитва да противопостави едни срещу други, православни на православни, да ни вкара във война едни срещу други, да се избиваме взаимно, защото е точно такава истината. Атака и Сидеров ще кажат не на всичко това и в Европейския парламент, на още по-голяма трибуна. В подкрепа на православието и на изконните, традиционни православни ценности и за да подкрепят Атака идеите на Сидеров за промяна в Европейския съюз, като цяло за подобряване на живота на всеки един българин, в зала 1, специално за всички нас, вас и по покана на Волен Сидеров, в момента са дошли нашите приятели. Изброявам само част от тях, ще има изненади. Българинът Илия Луков, моля за аплодисменти. Руският велик поет, певец и композитор Олег Газманов. Ако сте очаквали най-големите звезди да не дойдат, няма да стане. Великите, световно известните група Любе. Давай за Атака! Атака победа! Така, благодарим отново на Атака, господин Сидеров. И сега, за Атака, за всички нас, заключителният митинг-концерт на Атака преди евроизборите, не забравяйте, на 25 май, изключително важни. На сцената ще поканя да ни подкрепи един от най-популярните творци на България. Майсторът на народните песни, заслуженият галеник на публиката, на крехката възраст от 40 години само, но с вече над 15 албума, 15 и половина. Носител на редицата награди, певец и композитор. Моля за аплодисменти Илия Луков! Край Солун слънцето пак кърваво залязва и бялото море прорязва вик и стон. Земята ни, която омурта запазва, под чи остана небосклон. Над Пирин планина горят пожари и Македония потъва в мрак. Къде моята бащина държава, духът на Симеон ни пита пак. Измъкна Аспарух, отново възвестява, застанал гордо там с вдигната глава. О, български чеда от моята държава, останала е
само шепа пръст. Над Пирин планина горят пожари и Македония потъва в мрак. Къде е моята бащина държава? Духът на Симеон ни пита пак. И еква глас прощален, зов и клетва от всеки връх и дол, от всеки храст. Държавата ти днес е там, където сред чужди кости войните ти спят. Над Пирин планина горят пожари и Македония потъва в мрак. Къде е моята бащина държава? Духът на Симеон ни пита пак. Добра вечер. Това беше текст на един българин, потомък на онези българи, които са напуснали България преди 200 години, побягнали от турския таган. Имах честа да се запозная с Петър Бурлак Вълканов, който живя в Кишинев и пише се за България по този начин. Това, което чухте, превърнахме в химн на бесарабските българи. А сега с танцовата формация сме ви приготвили една жизнерадостна програма с пожелание за много светлина във вашите души, да бъдем единни, да сме силни и да пребъде България. Песните са от новия албум, който издадохме наскоро. Песни, оставени от нашите предци. И затова го нарекахме с песните през вековете. Една голяма част от текстовете са поне на век и половина. Кажи, Яно, кажи, Душо.
сърцето джанам, алената руша, зеления здравец, коя ти е на сърцето джанам. Сами дойди, дойди без дружина, малка ми е либе, одаята джанам, малка ми е само за два вина. Ние българите в вековете сме се държали ръка за ръка на хорото.